Здравейте! Това видео е за нежна, ажурна, мрежеста и типично лятна плетка. Схемата на плетката е от 4 бримки и 2 реда. На мострата броят на бримките е кратен на 4 плюс една за симетрия и 2 крайни. В основата на плетката са наметки, свивки и кръстосани бримки. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и плетем една лицева наметка. От следващите 3 правим лицева свивка последния начин. Сваляме първите 2, изплитаме една лицева и тя ги намятаме върху нея. След което плетем наметка, лицева, наметка. Сваляме 2, лицева, прехвърляме двете, наметка, лицева, наметка. Трите свиваме като сваляме двете, изплитаме третата и тя ги прехвърляме върху нея. Наметка, лицева, наметка. Завършваме първия ред с наметка, лицева и крайна бримка. От опаковата страна. Втори ред. Сваляме крайната бримка и бримките ги изплитаме всички опаково по двойки, последния начин. Първо изплитаме втората, която е наметка. Прехвърляме я върху първата и първата също изплитаме опаково. Първо втората, прехвърляме я, след това първата. Плетем така до края на реда. Представих ви една много стилна плетка с красив релеф и нежна текстура. Идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!